Добро утро вече от Силистра. Общо взето днеска деня е свободна програма. Обикалям да видя, бях с какаитка, пихме кафенце. Сега ще да видя как Веси, да видя Леля Нади дали е на работа. Последствие да ги обиколя всичките, така винаги като се прибираш с някакво преброено време. И трудно наваксвам всички да ги видя, ама на всеки по-мъничко, по-мъничко, другия път другите. И те така, днеска ще се видим и с Тея и с Самая, че те са при другите си баба и дядо в Айдимир и ще дойдат след обеда, след обедния им сън, да пием кафе в Дунавската. Надявам се да не вали днеска, поне не го дава, че вчера дъжда беше доста. Видях се с кака Весия, тя има цветарски магазин и купих това букетче от изсушени цветя за мама и сега ще отида да я видя на работата и да й го подаря, защото си имаме най-добрата мама на света, какво да ви кажа. Между другото, вчера в Инстаграм, така да си кажа, леко избухнах на сторита с по-политическа насоченост, нещо, което между другото не съм правила много отдавна в социалните си мрежи. Но да започнем от там, че когато се изместих да живея в Канада, аз взех решението, че няма да гласувам на българските избори, защото моята философия е, че щом съм избрала да живея извън България, не мога да се меся в избора на хора, които живеят тук. В смисъл такъв, че аз активно бях избрала да живея, да се установявам там, не знае въобще, ще се връщам ли към България, кога бих се върнала и така нататък. Това беше моето решение. Уважавам всеки, който живее в чужбина и решил все пак да гласува. За мен и двете са валидни гледни точки. В крайна сметка всеки трябва да направи това, което смята за редно. Съответно, когато сега се върнах обаче, отново смятам, че имам правото да започна да гласувам. И се загледах и установих, че ние от 2 години нямаме формирано правителство. Пуснах си, гледах някои неща, видях и избирателната активност, видях и някакви тъпи изкази от сорта на аз с този няма да работя, с оня няма да правя коалиция, с трети не знам с какво. Значи, като не си свършил работата добре, така че да имаш огромно мнозинство, за да може ти сам да формираш правителство, не можеш да ми кажеш с този няма да работя, с този няма да работя, защото дори да не формирате заедно правителство и някой да остане в опозиция, вие пак трябва да работите в сътрудничество, за да може да развивате държавата и да правите най-доброто за народа и за държавата. Това е първото, което е. Второто, което е, не знам колко от вас са запознати, но по принцип, когато вземеш финансиране за някакъв проект, примерно по европейски проекти, държавни проекти, няма значение, винаги има клауза, в която ако не си изпълниш задълженията по дадения договор, ти трябва да върнеш финансирането, което си получил. В голяма част от тях има дори наказателни клаузи, в които трябва да платиш и някакви глоби, неустойки, всякакви такива неща. Да, аз предлагам да се гласува един закон, в който когато политически партии и народните представители, които биват избирани за парламента, не успеят да изпълнят основното си задължение и отговорност да съставят правителство, да върнат парите, които са получили като държавни субсидии и помощи и всякакви такива неща по време на избирателните кампании. Благодаря. Защото иначе за мен това е пълен абсурд. Пълен абсурд. Аз не мога да го приема това нещо за нормално. Радвам се, че си го казах и тук. Сега отивам да изненадам мама и да ми продължи деня по-хубаво. В тинейджерството ми цяло лято е тук в сградото. Разцъквахме баскетбол. Някой път много ми липсват тези времена на безгрижно лято. Играем по цял ден на площадките. Вкъщи се прибираш, има заготвено да си хапнеш. Ти не трябва да мислиш за готвенето. Но и сега зимата е хубав, де. Сега си има собствения си чар. Ама като се замисля колко хубаво детство съм имала наистина и колко безгрижно. Много яко. И колко много приятели и хора сме се събирали. Сега като сме много голяма компания и малко по-бързо социално се изтощавам. Батериите ми не издържат толкова време. Преди нон-стоп бях сред хора. Нон-стоп. И интересно човек да
наблюдава как се променя и самия той, и хората около него, ако щеш. Тези от вас, които ме следват по-отдавна, знаят, че Истъра ми е любимото място в Силистра. Обожавам рибената им чорба и днес, въпреки че сме самички, ще си ходим на соло дейт да вземем да хапнем рибена чорба, но да имат. Тук, хора, всичко е толкова вкусно. Във времето, като съм се прибирала, съм ви снимала най-различни неща, но определено всичко, което съм опитала тук, е изключително вкусно. Рибената им чорба, аз лично не съм яла по-вкусна рибена чорба от тази тук. Може би тази в Бургас, която сега хапвах, доста се доближаваше до вкус, но тази ми остава любимата. Суфлето им, шоколадовото суфле. Божествено. Даже сега видях, че имат крем карамел. Знам, че Митко много го хареса миналата година, като идвахме тук с него. И се чуя да не си взема един крем карамел и така. Все едно си е с мене и си го хапваме заедно. Любима да ми се опичка. И си взех две филийки хляб, между другото. Те си го правят и е домашен и просто е топличък. Е даже още много яко. Бях да се видя с една съученичка и двете живеем в София и не мога да се оговорим да се видим. Обаче в Силистра се видяхме. Преди малко там, където ви показах, имаше хора, затова нямаш как да се включа там, но пейката, която ви показах на 27 август тази година, стават 17 години, откакто за първи път се гачосахме с Митко. Направо акъла ме не ми го побира, че повече от половината ми живот всъщност. Го обичам този човек и много ми липсва сега направо. Особено така, като се разхождам тук. Толкова спомени и неща си имаме в тези улички. Да, надяваме, че скоро пак сме си заедно. Ще в Силистра, пък ето от тук. По принцип си вземаме хамбургери. Още от едно време. Вижте кой идва при Леля! Да, Лили тук е Леля. Добро утро, хора. Мисля да си направим едно сутрешно разтягане, докато тати закара мама на работа и се върне, че после ще правим зимнина. Може ли да разтегне? Лес, Бела, бягате. Очевидно е, като да имате малки деца, не винаги може да тренирате навсякъде с тях. Затова местим локацията. Това местенце тук ми се превърна в любимо. Тези... Не ми пи чая, само Бела, моля те. Досадници малки. Досадници малки, само искате да ви гуша човек. Кажи ти това искаш постоянно, ама... Да. Само гледа някой лига да не ти падне в чая ми. Благодаря. Ако си спомняте този тип щайги за буркани, най-вероятно сте някъде около моя набор, така или иначе. Сега ще трябва да ги измием тези бурканчета. Естествено ще хвърлим капачките, за да направим заготовката, да може тати като дойде да почваме правенето на доматите.
какво означава да се прибереш вкъщи, тати ти купува обувки, мама ти купува дрехи, въобще уредена работа. Гледаме квалификацията на ансамблите на художествената гимнастика и сама я се опитва да подхвърля пояса с едно обръч. Хубаво ли играят какичките? Да. Браво. Когато спиш, обаче не си даваш баницата. Когато не спиш, пак не си даваш баницата. Ти ще спиш ли? Да. Айде де. Искам само да покажа какви съм жертви правя за децата ти, Мони. Узнавам по такива мостове. Оле Боже. За да видим магарето. Къде му добро утро, магаре? Цекай ли ти добро утро на магаренцето? Ето ги магаренцето. Оле, ви имате цяла порция за вас ли? Вкусно ли е, Лено? Маш. Цялото си вино. Где? Сама е вкусно ли е, Лено? Да. До. Как са сливите, Лено? Аз по принцип не бих минала по този мост, но... Чистите ли, Лело? Някои хора искат да си карат колелото по стълбите, като чичо си. Хвана тук, що се събудиха. Докато майка им е във фитнеса, Леля им си играе с тях у пръста. Нали, Лело?